В предходната видеопрезентация говорихме за качеството на медиите най-общо. В следващите две презентации ще говорим вече доста по-конкретно за това как може да определим една медия като качествена. Ще потърсим практически подходи за определяне на медийното качество, ще се занимаваме с подходи за идентифициране на надежди източници на новини. Ще обсъдим кога са налице достоверни и проверими източници, ще говорим за редакционна независимост и медийна отговорност. Но преди всичко това трябва да си отговорим на един основен въпрос. Защо медийната грамотност е от значение? Новинарските медии ни предоставят информация, от която се нуждаем, за да участваме пълноценно в това, с което се занимаваме професионално, в общностния и граждански живот. Това включва всичко. От прогнозата за времето и състоянието на трафика, през представяне на социални тенденции или събития, актуализации на закони, правителствени решения и позиции. Информацията влияе съществено върху действията ни, поведението ни, решенията, които взимаме, така че е много важно да сме наясно как подбираме добрите източници на информация. И по-нататък ще помислим какво означава да имаме надежден източник на информация, как да открием такива източници и какви са индикаторите, че един източник може да бъде подвеждащ. Или накратко ще говорим за стандарти за висококачествена журналистика или основните критерии, на които тази журналистика трябва да отговаря. Съобщаването на една новина е бърза, за сметка на това доста сложна и комплексна процедура. Журналистите имат задачата да събират информация, да я потвърждават и да информират обществеността възможно най-бързо. Има много професионални стандарти и практики, които един добре подготвен журналист прилага, когато създава качествени новини. За разлика от ненадежните медийни организации, качествените медии взимат предвид повечето от тези стандарти. Един такъв кодекс, свързан с стандарти за качествени медии, е етичният кодекс на българските медии. Разбира се, ние не сме единствената държава, която има подобни етични кодекси. Много, на практика всички установени демокрации имат подобни кодекси на етичното поведение, които се прилагат задължително на практика от всички качествени медии. Стандартите за поведение могат да бъдат обобщени в 4 основни раздела, ако мога така да кажа, като основните изводи са следните. На първо място, журналистите трябва да съобщават истината в нейната пълнота. Истината се изразява именно чрез това информацията да бъде достоверна, точна и балансирана. Тя трябва да бъде представена в контекст и непрекъснато да се актуализира с развитието на ситуацията. Журналистите трябва да са наясно с задължението си да подкрепят гражданския диалог и да държат хората на власт отговорни за поведението, решенията, думите и обещанията, които са поели. Да минимизират вредата. Журналистите трябва да преценяват нуждата на обществеността да бъде информирана спрямо потенциалната вреда, която тази информация би могла да нанесе, особено на представители на уязвими групи. Те трябва да проявяват съчувствие към своите източници, да проявяват ясно отношение към недоказани обвинения и да не се поддават на ниски инстинкти и сензационност, като например съзнателно търсят скандали, жестокости и смърт. Да действат независимо. Първото задължение на журналистите е да служат на обществеността. Като такива те трябва да избягват приемането или предоставянето на услуги или специално отношение, което може да им попречи да поставят обществените интереси на първо място. И не на последно да бъдат отговорни и прозрачни. Журналистите трябва да са в състояние да обясняват комплексни ситуации, незабавно да коригират и изясняват информацията, която публично са поднесли, и да прилагат към себе си същите високи стандарти, както към тези, за които ни информират. Сега, когато имаме една обща представа за стандартите за висококачествена журналистика, е време да помислим как те са прилагани. Като цяло, добрата медийна организация е достоверна, независима и отговорна. В този раздел ще обсъдим всеки от тези аспекти с повече подробности и ще се постарая да ви дам примери и ресурси. Достоверност на информацията. Когато говорим за достоверен източник на информация, говорим за медии, които са отделили време да потърсят новината, използвайки различни информационни ресурси, при което са получили достъп до проверими данни и факти. Този процес включва наличието на множество надежни контакти,
на разположение за проверки, справки, консултации и други. И при това тези източници са колкото се може по-близо до новината, за която става въпрос. Задачата на журналистите е постоянно да поставят под въпрос както своите предположения, така и тези на хората, които дават информация за контекста или са обект на интервю. За да проверим медийното качество, трябва да насочим вниманието си към хората, организациите и документите, които са посочени в една или друга история, конкретно историите, които нас ни интересуват или новините, които преглеждаме. Какъв е опита на журналистите? Какъв е опита на хората, които са интервюирани? Предоставят ли доказателства в подкрепа на своите твърдения или това е някакво лично мнение на човека, който е интервюиран? Като цяло предлага ли съобщението множество гледни точки по отношение конкретното събитие, за което става въпрос? Когато оценяваме информационните източници в една новина, не трябва да забравяме няколко важни принципа. На първо място това е независимостта. Независимите източници са по-добри от източниците, които имат някакъв личен интерес. Множеството източници са по-добре от един източник. Източниците, чиято информация се потвърждава с факти и обстоятелства, са, разбира се, по-добри от източници, които споделят мнение или опасения. Авторитетните и информирани източници са по-добри от неинформираните източници. И не на последно място, назованите източници са по-добри от източници, пожелали да запазят своята анонимност. И така трябва да сме способни да проверим историите не само от един информационен източник или медия, а трябва да ги проверим и спрямо от други медии, за да видим дали те предлагат приблизително същата информация. Това понякога се нарича проверка от два източника. Често историята може леко да варира от една или друга медия, но ако сравним няколко материала по една и съща тема и открием, че има пряко противоречие между съобщените факти или значителни подробности са били игнорирани в един или повече от материалите, може би ще се наложи да съберем повече информация и да потърсим сами какви са фактите и какво в действителност се случва. Ключовите точки, които, ако направим едно обобщение от казаните до сега неща, са три. На първо място, добрите журналисти трябва да направят двойна проверка на своята информация и да разчитат на надежни източници за тази информация. Тоест, информация от хора, организации, документи, които са близо до новината. На второ място, как трябва да направим оценка на новините, с които се запознаваме. Дали хората, които ни дават информация, са експерти или хора с пряко познание на темата? Предоставят ли доказателства и факти? Представят ли ни различни гледни точки? Ако го правят, това е добър знак. Ако имаме възможност, трябва да направим и проверка на новини от два различни източника. Противоречат ли си фактите едни на други? Има ли подробности, които са включени в едната история, но изпуснати в другата? Ако е така, добре е да направим анализ и да потърсим причините за това.